Опля! Малко съм се разградил в палтото. Какво е тежка икономическа криза? Това е когато отидеш до банкомата да теглиш пари, а той ти поиска 50 лева до понеделник. Но вие, нито изпадете в тежки икономически или други кризи. Днес не е понеделник, днес е вторник и от 22:10 по Национална телевизия България 24 гледайте комедийното шоу Политкабаре и аз ще бъда там. Дано.